И здравейте, аз съм Миката БГ и днес ще играем на Dream League Soccer. Извинете, че не снимах тези дни, но че наваксаме. Първи епизод. И така, това е отбора, виждате. Така ще играем срещу... Виждате. Ето срещу тези. Много са силни, но и аз съм малко силен. Така, бла. Ние сме жълтите, изплутават там горната врата. Ута. И пика. Видяхте ли? Гледайте, повторите. Малко да беше високо и я бях вкарал. И това е възможност. Гол! Гол! Моите хора се радват. Сега ще ви покажа как вкарах гол. Гледайте. Но. 8 минута. Ще ги видим. Карам ли първи, че има втори. Карам ли втори, че има трети. Не пиквай топката! Не тръчи, не ти! Сега ще ми вкарат. Знам не. Не, то. Грешната жена. Сам си, давай, сам си. Гол! Веднага! Гледайте повторението. Не пипай топката, моля ти се. Не, не пипай топката, моля ти се. Не. Тичай! Бързо, не се изморявай. Така. И това е възможност за мене. Центрирам и... Засада! Къде? Там! И то за них. Как можете да си излагате така? Не! Но ние фаща. И всеки момент, всяки ритм и по времето ще и съдята ще... Ето. И сега, това е първото по време, и сега мина първото по време, и след това второто по време. И започвам. Нещо са много стегналите. Не.
Го. И това е възможно за мен. 3-0. 3-0. Получих 2 бонус. 2 парички бонус. Не, сега че центрирайки ми вкарат. Знам го този трик. Не. Гол. Нема гол. Че има гол. Не. Засада, браво. Засадата ме спаси, ако не е за ние. По-добре. Засада. Пипорини. Не! Сменят си играчи, я мога да се сменявам. Този е Куцо, баба Куцо. И си пляска даже. Како? Не, сега че ме вкарат. Не, моля ти се, не ме вкарвай, моля ти се, че те черпа. Не, гол! Добре. Удри Вуйче. Търчи! Тичи! Сам си! За един пропуск. Се нервира много. Удри Вуйче. Не бе, Вуйче! Не беше бръж! Не, моля ви се, хора. Не ми се смейте на този гол. Той да падам това. Не, се си пах всичко. Сам си, тичай, Вуйче, тичай. Тичай. Сам си. Не си сам, също е тук. Така бихме 3-0. Ако не беха вкарали, ще да е по-хубаво. Сега да си сменим на играчите, защото са изморени. Оти малко на тренировки. Погледайте как съм. Тренировки, подавам на то. Топа на то. И този май ще вкара. И това е гол. Малко на тренировки и шот. О, къде я протива? Тук къде я протива, не знам. Сега ще вкарам и аз знам как. Как я върна? Още 2 гола, че вкарам и стига толкова. За тренировки. Още един. Вратар, че е хелст. Как е впъвам? Не! Малко.
Сега вече, ако не вкарам тепана. Не! Видяхте ли хора? Стига толкова тренировки. Натиск... тук... Чакай, малко. Тук може да си отсветяваме екипа, в какъв цвет си искаме. Така може да си избираме такива фигурки на екипите, виждате. Сега не се вижда, защото съм с този екип. Не! Не. Това хора. Новия екип, където дадохме 200. Като ще ги заработим тези пари. И това мисля да е всичко с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако ми искате така, се абонирайте, съм Миха Томейки. Чао!